Допинг. Ето ще виноса. Момчета, вие ще карате ли? Зареждам и гориво. Абе, тебе кой ти даде фотоапарат? Че аз не излиза на снимките, нали? Ти клипче ли снимаш? Майко мила. Да видя какво има. Година на година стават повече слови. Не, това не са това. Това са... Бях на един рожден ден. Такива снимки ги правих. Не. То един мой да ме питаш какво мисля. След един вече не мисля. След един този ще... Не, чакай, аз съм първи. Аз съм първи. Да, ще забравиш. След това аз вече не мисля. Знаете, че вие искате шофета до нас. Wie bitte? Ich verstehe Sie nicht. Können Sie das bitte noch einmal wiederholen? Бе, ти ще направиш две. Ще видя как Аз после някой друг и докато стане вечерта. Вечерта хващаме ние двамата. Евентуално с Бои също. Семейкаме. Замервате с шишарки? Тебе замерват. Мене? Да. О, лошо. Се си трябва химикалка. Пак снимаме клипче. Стани много. Така е! Сега ще виж тия дърва, сега че са 22, 12, един най-много. А после... Как се чувствате след тази нощ? Благодаря, чудесно. Това е В добре. обектива ли да гледам? Здрасти, Да. мамо! Това е Вие на как се състезание. Перфектно. Как се чувствате? Супер! Добре. Страхотно състезание. Нали? Особено като го гледаш отстрани. Тък му ни обясняваше как си разучавал нощеска нови пътеки. Да ходим да покараме ли? Снощи къде се отбираш такова десното вместо такова лево? Не знам. Има една рисунка на Мори Сешър с едни стълби, къде водят едно и също место. Пуснах се, минах един път няколко километра, върнах си пак в началото на спускане. Как стана? Не знам. Някаква авария ли има? Шваба сменя гума. Вади штанги. Един брой. То сърди нещо. Много е рано. Опаквай се. Кой е, бе? Как мина обиколката? Супер! Много съм доволен. Следващия път повече. Как мина спускането? Пълната луница. Това е най-лото спускане на тресето. Бях с вежарка и до втората контрола го бях издухал. Айде, успех. Да, сега ще скарам наистина изи. Изи! Slow motion ще карам. Нагоре си го изкарай както можеш, надолу си направи кефа. Аз мисля да го бутам нагоре този бариер. Директно сега като мина улицата. Да. И нататъка. Не има спирачки. Не има накладки, май. Това се спуска без спирачки. Или вибреко. Тежко е това изпитание.
Раз.